В днешното видео ще играя голеница с резачка в Fortnite. След излизането на чисто новия сезон на Fortnite, сезон 3, chapter 3, в играта вече има чисто ново оръжие, а именно Rip Soul. В днешното видео ще тестваме това оръжие, като то ще бъде единственото оръжие, с което ще можем да играем в играта. Резачката е наистина брутална, като имаме способността да изстрелваме стоманен назъбен диск срещу нашите врагове и противници. Можем да унищожаваме техните барикади, стени, дървета, каквото се сетите. Нямам търпение да започваме с играта. А сега, приятели, праскайте по един лайк на видеото. Абонирайте се за Queen's Game Zone с камбанката, защото ще има още яки видеа на различни игри. И преди да започнем, нека си кажем по едно на здраве с сокче Queen's. Този път съм избрал Драконов плод. И отваряме сокчето. Цак, късмета ми е. Ден без смях е пропилян ден. Ами, приятели, надявам се днешното видео да ми забавлява на макс. А сега, на здраве! Да започваме. Ще играя с най-новия ми Star Wars скин на Кърсантан. Аз му викам Чубака. Това не е точно Чубака, някакво друго космато същество от Star Wars е. Няма значение, обаче ми е подарък от Анди, след като заедно с Криската го размазахме в последния Fortnite Kill Race, който може да гледате в канала на Andy Plays Games. И сега ще го тестваме. Да видим този Чубака скин. Дали в комбинация с резачката ще ги изрежеме. Дали ще ги унищожиме. О, боже! Каква е тази кирка, която съм си сложил на Чубака, бе? Някакво розово чукче, погледнете. О, боже! Това е толкова нелепо. Толкова не му отива. Защо? Не съм играл в Fortnite от толкова много време. Забравял съм как се играе. Последно, когато играх, не можеше да се строи. Сега вече може да се строи отново. Ама аз няма да строя, защото не мога. Къв е тоя готин батъл бъс? Къв е тоя космически кораб, бе? Мале, аз наистина не съм играл играта от толкова много време. Погледнете го това хипарско бушче. Чакайте сега, аз искам да отида е тука. Ето тука са резачките, трябва да ги взема. От Long Jam Lumber Yard. Е там, скачаме! Чубака с раница на яйце, глайдер на кокошка и някакво розово чукче за кирка. Абе, уникално наистина. Добре, аз обаче трябва да се въоръжа с резачката, която ще е единственото оръжие, което ще може да използваме в днешното видео. Мисля, че тази резачка е ето тук в тази къща. Аре! Е тука! Къде е резачката? Къде са резачките? Ето ги! Ето ги, две резачки! Хора, погледнете! Погледнете колко бързо можем да режеме! Какво? Трета резачка ли намерихме? Оле, майко! Оле, тук има някой. Сега ще го убием този някой, къде си? Между другото, мога да изстрелям 3 диска и след това трябва да презареда. Тук имаше човек, сигурен съм. Мале, нямаме право да използваме никакви други оръжия. Само резачките. Оп, видях го! О, не, той е там, той е там. Айде, яш! Айде, яш! А! Убихме го! Видяхте ли, хора, аз отсекох дървото и то го смаза! Имаме кил! Yes! Да, сега ще си направим щит. Айде, щит! Айде! И почти сме на макс щит! Бам! 100 щит! Аре! Готов съм да ги изкъртя! Готов съм да ги изкърта! Дали ще направим Victory Royale само с резачка, хора, не знам. Уу, е това ми трябва! О, това шпрейчето е много мощно. Да си презареждаме крафта. Оп, какъв е този? Къде си? О, майко! Майко се не знае. О, не, изкъртих го. О, не, ще ми свършат патроните. Това е проблем. Йес! И какво ми даде? Нищо. Убихме някакъв дървосекач с 1 милион кръв и нищо не направих. Защо? Добре, няма значение. Чакайте ви ме къде е картата. Оле, аз съм много далече! Бързо! Мале, трябва да си взема кола. Трябва да си взема някаква кола и да бягам към Tilted Towers, защото зоната се свива! Ма колко са променени локациите, какво се е случило тук, бе, хора? И зоната идва. О, не, зоната е супер близо. Добре, няма ли кола? Лодка с лодката, ще избягаме с лодката!
Ууу, колко ми е готин скина на лодката обаче. Аре, пускаме турбото! Колко са останали, бе? 39 души са останали. Оп, чувам някой, обаче нямаме време за него. Дали да не се сбия с някой? Мога да стрелям с лодката. О, човек! О! Сгазихме го! Стрелят ме! Бегай! От някъде ме стрелят, не знам откъде. О, не, зоната! Хора, не знам какво да правя. Излизаме тука. Макснах си кръвта. Къде сте, гадо? Оп! Видях го. Ето го! Не! Защо си развалих прикритието, идиот? Имам чувството, че всеки момент ще ме убият. От някъде ще ме разстрелят. О, не, зоната пак ще тръгне след малко. И почти ми свърши горивото, така че аз бегам. О, зоната отива на тук, аз трябва да се местя. Не, зоната пак почна да се свива. Ние взимаме ламбото. И аз ще стигнем за 2 минути до там. Опа, тук по магистралата. Там има хора. Там има хора, пускам турбото. Ай, буквално току-що ми свърши. Не! О, не мога да го застрелям. Аре, бе! Не! Не! Защо? Свършиха ми патроните, не можех да презареда и постоянно го пропусках. Значи, резачката, не знам дали е по-добре от огнестрелните оръжия. Огнестрелните оръжия седиш и бам! А това, ако не го оцелиш с този метален диск и си до там, загубен си. А, хора, нищо! Няма значение! Ще направим втори опит да направим Victory Royale с резачка. Хора, сега искам да оставите по един лайк за късмет. Имате 3 секунди! 1, 2, 3! Напишете ми в коментарите дали вие вече пробвахте резачката, кефи ли ви новото оръжие, въобще кефи ли ви новия сезон на Fortnite, кое ви е любимото ново нещо от новия сезон. Напишете го в коментар още сега. По този начин, между другото, ще ми помогнете да разбера кои са новите неща в Fortnite, така че, освен че казвате кое ви е любимото, ми давате някакви съвети и информация на мене, което е супер яко. Така, отиваме си на нашото място, както винаги. Добре, значи, може би стратегията ми трябва да бъде да ги убивам някакси изненадващо. Защото когато те знаят, че съм там и почват да ме стрелят, и аз просто нямам шанс, човек. Аз изстрелвам някакви дискове, брат. Трябва да се опитвам да им се промъкна в гръб. Някакси да ги изненадвам и знаеш, бам, да им отсичам главите с тия дискове. Аре, добре, ще пробваме новата стратегия сега. Аре, хора, кацаме! Бързо, преди някой да ни е изпреварил, не трябва никой друг да взима резачките, освен нас. Аре, давай, Дани! Бързо, оле, дано няма никой тука, добре. Взимам и третата. Да се махам от тука. Дали има хора? Знаете ли какво? Взимаме този тир. О, човек! Човек! Бам! Сгазен. Този ще ме убие. Не, остави ме на мира. Къде си? Хора, не мога оцеля. Ела ми, къде си? Не! Оле! Не, то откъде ме стреля то? Ой, не го ли оцелих, бе? О, бе, много е трудно с тази резачка! Вълк! Вълци! Оставете ме на мира, бе! Не мога го убият, мале, имам чувство, че умра. Добре, нека се опитаме да се справим, хора. Оф, просто ще взема някаква кола и ще бягам. Не може да ми свърши горивото точно в този момент. И скачаме в движение. Дай ми я тази кола. О, добре, полшанка. Окей. Оп, медкитове ми трябват. Аз съм тук в колата. Ти не ме виждаш, нали? Сега ще сляза от колата. И ще изстрелям няколко ей такива. Да ти е гадно. И пак влизам в колата. Видяхте? Опитваш се да ми избягаш, а? Оп, там става нещо. Оп, там има играч. Саша го сгаза. Абе, аз в това видео с резачки ли играя?
газя ли хората и аз вече не знам какво правя. Ти си мой. А, не го! Не успях! О, не, там има друг! О! Уцелих го! Уцелих го още веднъж! Не, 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 бягай, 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 Данка, бягай! Къде си? О, не! У, за малко! Не! О, този не ме видя! Този не ме видя! Убихме го! Не, не мога да повярвам, хора, направих кил с резачката. Ама аз през това време бях обърнат с гръб и бягах и дори не го видяхме как стана. Няма значение, важното е, че го убих. Ех, значи, гледайте колко хубави оръжия, ама нищо не мога да взема. Добре, имаме един кил. Пак е нещо, пак е нещо. Важното е, че е кил с резачка. О, не! Бягай, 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 бягай! Къде са всички? Ужас! Този щеше да ме убие! И сега се връщаме. И сега се връщаме за него. Той въобще няма да го подозира това. Ох, да му се не види! Давай, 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 давай! Сгазих ли те, бе? Направих те на сол! Мале 2 кила! Мале 2 кила! О, не, зоната идва! Не, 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 натам, не натам, не натам, не натам, не натам! Натам сме! Натам сме! Хора, имаме 2 кило, остават 19 души, имаме шанс! Камион, камион, камион! Не, не мога го взема, не мога го взема, не мога го взема на него! Не, не мога да го карам, не мога да го карам, то трактор! О, не, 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 аз сега ще умра! Е, не ми казвай, че ще ме убие бурята накрая, не! Окей, близо сме, близо сме, може и да оцелеем! На 50 кръв съм, на половин кръв съм! Дали ще мога да убия някой от тия двамата според вас? Аре, пускаме им такива. Пускам им 100 диска. Не, не мога. Свършиха ми патроните. О, какъв кил направих. От 100 направих ебати кила. Това беше невероятно. Това беше невероятно. Не, това беше лудо. Това беше най-лудия кил. И вече нямаме резачка. Обаче, умрях. Хора, умрях. Обаче направих най-лудия кил с резачка. От единия край на реката до другия край над хълма го снайперирах с резачка. Беше добра игра. Завършихме на 13-то място. Абонирайте се за Queen's Game Zone. Праскайте лайка на това видео. Аз си пия сопче Queen's. А от мен. Чао!